Здравейте от Будапеща. Ето това среща в парламента, за който не го е виждал, ще се постара да го снима по-близо. В момента отиваме към това, което аз го знам като рибния пазар. Има там интересни неща за гледане. Музеи, една катедрала и други хубави работи. Днес е 27 юли 25-та година. Дойдохме за уикенд да се поразходим, да поразгледаме, да поснимам. Дойдохме вчера. Аз бях много изморен, излязохме вечерта за малко се поразходим, минахме покрай парламента. Беше страшна жега. Бях карал цяла нощ преди това и не бях спал през деня, че съм на работа. Затова не съм взимал камерата, не съм снимал. Ще снимам днес, ще снимам утре, евентуално в неделя сутринта и след това се прибираме. Още ли? Ето го пак парламента на друга страна на реката. Може да видите колко голямо нещо е. Този път ще пробвам да снимам в 8-битовия профил. Малко по-кофти цветове, малко по-голяма компресия, защото настоящия ми компютър не може да се справи с 10-битовия. Ще експериментирам с това видео за този уикенд в Будапеща. Ако става за гледане, ще го кача в канала. Ако не става, ще работи с едно като експеримент това нещо. Така или иначе, скоро ще си взема нова машина. Но докато това се случи, искам просто да видя кое как работи. Как се получават нещата с камерата и така нататък. Къде отиваме сега? Църква. Добре, хайде да видим църквата. Те са Сибил не Сибил, искам да кажа, в Румъния, в западната част са така. Те там си граничат с Унгария. Стила е сходен. Определено има какво да се види в Будапеща. Който не е идвал, може да си го сложи в листата, така да се каже, за посещения. На мен лично този град ми харесва много. Да, пресечем ако ще гледаме, защото от другата страна може да се види. После ще влезем, да снимам отстрани просто. Да, и аз това си помислял там. Знаеш какво, я дай първо ходим да видим, какво ще пречем, ще му да си. Или две, да. Kell egy ilyen beépítette legyen, igen. Видя откъде ще хванем тук приличен кадър. Ето тук, може би така, централно срещу нея. Интересни статуи и орнаменти. И горе кобето, което не мога да го хвана. Но да, това е църквата. Как каза, че е това? Сейнт Франциско.
Сейнт Франциск, Свети Франциск. Както и да е, няма да мешаме български с английски. Продължаваме нататък. Там в далечината има някаква интересна сграда пак. Тази църква Свети Франциск била завършена 1857, мисля беше. В 1803 е започната, ако правилно си спомням какво ми прочетоха току-що. И вътре мебелировката, олтара и другите неща са направени от монасите. Ето тук, нали се вижда на камерата, има интересни орнаменти на тази сграда. Повечето сгради тук са така, има много хубава архитектура, между другото, в Будапеща. Заслужава се да разходите по града и да поразгледате. Тук около централната част, около Дунава, където се срещат Буда и Пеща, ако правилно съм разбрал нещата. Това са били два отделни града, обединени Будапеща се наричат, или два отделни района, не знам точно как е. А тук около централната част има много интересни сгради, а пък покрайните са такива съвременни неща от по-новите периоди, от комунизма, от тук не знам, всъщност в Унгария дали е имал строй като при нас. Но от тия периоди, от тия години са нататък нещата и по-нови, разбира се. Тук в центъра е това, което може да разгледате. И да се възхитите. Ето тази сграда, например. Това не знам точно каква църква е. Изчакам жена ми, тя се е подготвила с информация. И когато ми сподели, ще ви кажа и аз. Така, поправка за Свети Франциск преди малко, 1750 някаква година църквата, а тази от 1700 година. Света Ана, католическа църква, барокова. И това е като информация, която мога да дам в момента. Сега се отправяме, ето се вижда на Свети Франциск и беше как беше. Почвам да забравям вече. 5 минути не мога да помня. Сега ще отправяме нататък към рибните пазари и ще снимам и оттам. Ето това е тази сградата, която беше до църквата. Преди малко я видяхте. Нещо като... Не знам какво е било преди. Може да е било фабрика, може да е било нещо друго. Сега е като мини мол, нещо. Опитахме се да влезем в църквата. Влязохме в... Това не знам какъв е точен термин за църквите. Това, което е като предверие. Видяхме, че има служба. И не влязохме вътре в самата църква. Беше много красива иначе. Не успях да видя никъде дали има знаци за разрешено снимането. Но това е без значение, след като не влязохме. Поради споменатата служба. Така че няма да видите нищо отвътре. Но който дойде тук, ето това е сградата, за която говорех, която преди малко ви показах отстрани, която току-що бяхме, излизаме. Та, ако някой има път насам, може да посети тази църква. Много интересно. Заслужава си да се види отвътре. И сега вече наистина се отправяме към рибния пазар. Ще видим дали ще спираме да снимаме нещо друго по пътя или не. До след малко. И сега от тук, покрай тази интересна къщичка с куличка и готини орнаментчета, се качваме нагоре към катедралата. Как се каже тази катедрала горе на дете? Дет стърчеше и видях. Добре, де.
Все още не знам името, но... Айде пресечем бързо. Ето тук е фуникуляра. Това за фуникуляра ли е опашка според тебе? Гледайте какво става тук. Опашка, желаещи се возят на фуникуляр. Ела да го заснемем как се спуска и съответно се изкачва. Изчакам да тръгне. Искам да го снимам как върви. Междувременно отсреща едно интересно творение. Да, So we're going down into the castle. You speak English? Yes. This is the line for the funicular. The price is 13 euros, but 25 minutes wait. Is the station to What the was the price? 13 euros. Per person, it's up and down, but you need to walk. Another option, the castle bus, this is 15 euros, but you don't need to wait. We are going every 5 minutes. We will stop Matthias Church bus station, Old Town, Castle. Ето го тръгва. This is the Old Town, this is the Buddha Castle and the garden. With your same ticket, you can hop on hop. No time limit in the stations, you don't What need is to the wait. price for this? Маргит се казва едната кола. No waiting, we go with the buses every 5. This is the small bus. Small blue buses, yeah. On the other side. We give the tickets here, you can get the full blue line, we go to the Hop on, hop off. Exactly. Okay. Excuse me? What are the names of the two cars? Margit and Gellert. Thank you. Yeah, well, like, yeah. Yes, we're together. In him house. Grass house. Маргит и Галер. Добре. Заснехме го и това нещо. Ето тук може да видите моста, който води до фуникуляра от другата страна на града. 2017 година, като идвахме за първ път тук, минахме по този мост, отидохме нататъка, в тази посока, какъв в момента гледате. Качихме се нагоре пеша до крепостта, която е, всъщност тя не се вижда тук. След това пеша разгледахме горе цялата история, църкви, пазари и така нататък и излязохме с фуникуляра на връщане, за да си ходим нататък към хотела, който беше от друга страна на ръката. А това... Люси! Ето и по-отблизо ще снимаме фуникуляра. Маргит. Забравих как се произнася. Това точно слизаше надолу. Тук сме се возили 2017, като идвахме на Нова Рок. Бяхме останали първите 4 дни от пътуването тук в Будапеща да разгледаме. Слязохме веднъж с този фуникуляр. И като... Това е като... по същия начин като фуникуляра, който е в LA на Бънкър Хил. Две кабинки, които действат като противотежести една на друга. Айде там нагоре. Айде да отиваме нагоре. Ето. Качваме се нагоре. Пеша, защото сме се возили на този фуникуляр.
Е, там долу бяхме вчера при Виенското колело. Има едно паркче. До него и Будапештинското Hard Rock кафе. Тук тече някаква реставрация, може би. Или не, по-скоро градеж. Най-вероятно ще запазват фасадата, защото е историческа. Тук най-вероятно ще запазват фасадата, защото е историческа и отзад ще построят нещо друго. Ganun mo kasi yung bukton, anak. Ето тук виждаме една сграда, която има караул. Честно казано, не съм много сигурен какво е това. Явно е нещо правителствено, след като има караул. Това би трябвало да е горната спирка на фуникулера. Ето за тези сгради говорих преди, че там имаше и вътрешен двор, в който така не успяхме да отидем и да снимаме, и сега отзад всичко е разрушено. Явно и тече реконструкция. Както и да е. Чакай. Където е детенство на този скулптор, за който си говорихме. Огле, колко се вижда. Виждаш ето там, където е стъкления покрив. Това е ботаническата градина, утре ще сме там, в зоологическата градина. Виж ли, той прави едно е така и пред нея някъде е площад на героите. И замъка, обаче замъка не мога да... ето го, замъка е леко в дясно. От тук няма да стане. Ето там отзад беше тази сграда, за която ти говорих миналия път, че не сме посетили. Тук в двора се влияше, ама та явно всичко е разбутано. Тези всичките неща предишния път, като идвахме, бяха в добро състояние, сега е разтурено и така някаква реконструкция, но това е положението. Може би ще има смяна на караула. Тук гледам. Или може би просто не искат да бъдат толкова снимани тия хора, не знам какво се случва. Както и да е, сега продължаваме в тази посока. Но първо да си догоня шапката и да изчакам останалите. Доста духа, както е видно. Стават и такива работи. Пропуснах по-голямата част от цялата работа. Въртяха пушките тук, правеха някакви неща, ама пропуснах да го снимам по-голямата част. Хванах само края.
Така, сега отиват на другия вход да сменят. Отиват да сменят кръва на другия вход. Аз пропуснах тази размяната на оръжие с въртенето предишния път, когато тук двамата на караулката, двамата гвардейци го правиха и се ядосах, че няма фанеме смяната, обаче се оказа, че фащаме смяната. Ще на всеки кръгъл час. И така, това беше смяната на кръва на президентството, което се оказа, че също са това нещо, президентството. Точно до станцията на фуникуляра. Сега отиваме нататък да разглеждаме по другите места. Заобиколихме тук Градежа и да видим къде ще поемем. Ето там виждате на катедралата отгоре кулата. Някъде нататък трябва да стигнем. Обща. Общата си хопнете кепенците и видите, това са някакви врати на съпозорци. И среща паметник на нещо си. Я видим какво има нататъка. Замъка. А не, замъка е другата посока, на фуникуляра е другата посока. Тази сграда очевидно е 1744, може би ли? Малко по-модерно го изглежда от 1744, не знае човек. Не разбирам от архитектура. Просто на рибния.
Църква ли, катедрала ли, как е май се казва Матиаш, не съм много сигурен. Как се произнася? Ето горе-долу по стария град тук. Какво представлява като карта? Много яко. Това там не знам какво е точно, но ето. Самата катедрала или църква. Ето и комплекса. Може да го видите в миниатюра. След това отиваме надолу, зад катедралата, минаваме и продължаваме нататък в другата посока. Всъщност не в другата посока, в посока, в която дойдохме. Стефанос Рекс, 977-1038. Hayır, manga büyük ihtimalle 2-3 yıla biter. Ето го Fisherman's Bastion. Значи тук е платената част, а това са стълби според мен някаква на долната част. Да, Не и съм тук много се сигурна. плаща, тук е входа, там другата такова изхода. Стълби слизат много надолу, така че според мен не сме за там. Не. Се катериме ли горе? Еми то се плаща. Да, знам, че се плаща. Отивам към Лешояда. Мога да ме намериш там. Хубаво, айде, дай да видим тук. Не, това е ресторант, бе. Еми ресторант е. Private. Do not enter. А има такова.
Как се казваш това? Не, дето гледаш като филмче. Сторископ 300 форинта. A leap in the past. Рибарските бастиони. Те къде са? Ja dobro već svima govorim, Eri. Топич с тази гръблива птица. Си е тук нон-стоп. 2017 го видяхме. Орел ли е това? Какво е? Не знам. 2017 го видяхме, пак е тук. Ето там е църквата, която бяхме преди доста време. И тръгваме да разлежим останалата част тук от Буда. Няколко часа по-късно ще трябваше да се върнем до стаята. После дома обратно тук. Там някъде къщите, където са, а някои от тези къщи била на Ференц Лист. Не е ли много лоша идея черната шапка според тебе? Ами много ми харесва. Много пъти Но е черна. И какво е това? Ще ми, Така ли? ще ми напича главата и ще избелее и без това. Вятър ми издуха скапаната шапка в една локва. И сега съм без шапка. Защото нямаше да се сложа на главата при никое положение. Мръсна и така нататък я зарязах. Аз ще гледа там да видя само творчество. Какво е това? Музея на музикалната Музей на музикалната история пише. О, да, да. Фенерите ми харесват, лампите. И така, останах без шапка и сега трябва да си търся някаква шапка. Влязох тук в един магазин за сувенири. Обикновено шапки бяха по 14 евро.
Нещо не ми се стори добра идея. Единствената платнена шапка беше черна, което също не ми се стори добра идея. В общи линии ще ми свари главата на яркото слънце. Така че за сега продължавам тук основно по сенките, защото при положение, че съм гола глава, ще стане много неприятно, ако се движи по слънчевата страна на нещата, така да го кажем. Да знаеш, може пък да хвана малко тенко бетони, да се оправят нещата и без шапка, но ще видим. Съмнително ми. Много хубави орнаменти тук. Това сигурно е ковано желязо. Доста исторически сгради, почти на всяка има такава табела, която обяснява нещо. Не мога да ги чета тия неща. На английски не видях да пише никъде нищо. Ето и тук нещо, но какво е? Господ знае. Не са си правили много труд да информират чужденците кое какво е. Само на унгарски са надписите. Има някаква глава горе. Там дойдохме, сега може би ще ходим нататъка или нататъка. Не съм много наясно какво ще правим. Ще чакам жена ми да ме настигне и да видим на къде ще продължим. Тази сграда е с шарка малко. Не знам дали защото е работен ден, ама няма никой по улиците. Пак нищо не пише на английски. Ти разбери какво гледаш.
Поне историята на мантията беше описана. Тук има хубави орнаменти някакви. Тука? Шарните покрай. Ой. Тук май излизаме пак на този площад Светата Троица. Да. Върнахме се обратно тук. Сега може би нататък ще ходим. Да, ходим нататък. Пък ще видим кое как. Може дори да успея да си намеря шапка. Евентуално. Италиански ресторант на Джейми Оливър има на 20 метра. И да видиш. Ще вляза тук да видя за шапка.
Добре, нямаше това, което търсих. Ето там има някакво магазинче. Съмнително. Да, е магазин. Да, и червена веспа, много тематични. Там бяхме преди малко. Забихме вляво. Минахме седмите улици и пак тук дойдохме. Там дали има някаква готина гледка. Там има някакви Ай. стена. На тази улица бяхме преди малко. Ето. Не ми се вярва тук да намеря това, което търся, ако трябва да съм честен. Може. Дали няма да има готина гледка. То нататък са жилищните райони, няма стар град на там май. Сега ще видим, бе. И на тази стена не сме идвали. Ама то тука... Да, да, това е... Там има само някаква църква, която евентуално е хубава. Но не се вижда от дървото. Там има... Виж къде планината има нещо като летяща чиния. Да. Не го знам какво е. Човек, това не е възможно да е брат такава летяща чиния. Не. Тя не може да се види от тук по никакъв начин. Това е много далече. На 2 часа път, нали установихме. Да. Добре, връщаме се обратно на улицата. Ей, доги. Виж какво се вижда от тук покрива. Да. Там беше унгарската бузлуджа, сигурно, не знам. Значи, какво излиза, че не сме уникални с летящите чинии? Толкова близичко. Отзад има всъщност никой не види. Интересна висулка има там. Да, виждам, има някакъв вътрешен двор, където има някакви хора. It's okay.
На Будапеща. Искаш да кажеш. И какви стила били? Ами аз гледах снимки. Ела да ги видиш. Гледах снимки, но не съм какво, защото бях забравила. Общо взето цялата Будапешт е такива лабиринти. Значи окей. М, 1000 метра дълга, може да се извърви за 30 минути. От 13, 1 километър са. Да, 1000 метра, 1 километър. Да. Май това беше. Като че ли това беше? Тук се връщаме на строежа. Къде е този дворец? Другата посока. Двореца и градините. Трябва да минем пак през строежите. Ще минем на другата. Хаус в Ходини. Кой знае какво е това? Ясно е кой е Ходини, ама... Защо има къща на Ходини тук? Какво представлява това, никой не знае. Аз поне не знам. Словенски, не, словашки по-скоро. Мотор. Мотор със словашки номер. Спирам да снимам тук. Ще видим дали ще има нещо интересно за да страна. Доста сме близо от нас. Тук не мога да се мине, тук пише, че не се влиза. Gondola, I don't know what is it. Telepheric, yes. Yes, where? Та статуя там, каквото е, изглежда доста... Дай оттам, може би, отгоре. Да. Да видим дали мога да влезем. Neki azért ki kell jönni, mert ugye... De az legyen, И нататък президентството. Сега се опитаме да се набутаме тук вътре да видим. Ако успеем и този път да влезем, Những cái gọi những cái pháo đài đầu ще tiên được излезе, xây че dựng идваме để 3 đó. пъти и все не сме виждали тази сграда там, каквато и да е тя. И тук има... има. Откъде се мие нататък. Има нататък някакъв път, да. Да. Точно е за тази сграда ти говорех аз. И натам отиваме сега.
Megint lesz egy lejtő, Tehát, ha elhozom, akkor rúgom. Това горе като статуи на римски легионери, някакво такова. Така изглеждат тия. Не знам колко се вижда на камерата. Symbol of King Makai. That's good. First one was like, you were part B of the photo. Part A. И да. Тук не бяхме идвали. Доста интересно. Сега ще се опитаме да намерим някакви градини. Не си спомням дали сме били там или не сме. Сега ще отправим нататък.
Ще снимам малко по-близо тия орнаменти горе на сградата. That's in there. Така, това беше от тук. Продължаваме нататък. Аз ще обиколя тук. Да. Ето, от другата страна на този тунел бяха тия сградите в големия фонтан. Това е външната страна. Има някакъв паметник и вероятно добра гледка към другата част на града. Да. Ето там може да видите парламента. Унгарската национална галерия, очевидно. Далечния мост минахме, за да дойдем тук. Не най-далечния. Тук е за парламента. Тук е този долу мост е моста, при който е фуникулара. Това татък горе е крепостта, която се катерихме едно време. Оттам започваме разглеждаме насам тогава. И има долу, горе-долу на това ниво, на което сме една статуя, която тук не се вижда, на някакъв духовник, генуезки, може би от Генуа или някакъв италианец май беше. Тук има някаква бурна история на покръстване и така нататък, не съм сигурен точно това е. Можете да го погледнете в интернет. Е там новия мост долу. От него започват стълбите към статуята. Този човек нещо не му се е получила работата тук. Го затворили в една бъчва и ето ние хълмове го пуснали надолу да стъркаля. Мисля, не съм 100% сигурен, но мисля, че с идеята, че ако наистина светец, той ще оживее, като стигне долу. Което също не му се е получило. Нещо такова беше. Не искам да ви заблуждавам. Ако някой иска, може да види в интернет коя е статуята и да провери точната история. Сега не знам точно на къде ще ходим. Нататък вече разглеждахме, така че вероятно на другата посока към крепостта. До след малко евентуално. Селфи след малко. Ето там, ела. Ето там, ето онзи, дето е дигнал ръката, виж, и отдолу кулата, отдясно на кулата. Да. Така, това е
Свети Гелер или Гелерт, известен още като Герард от Дженат. Роден е около 1980 в Венеция като благородник, става бенедиктинец и по покана на крал Стефан I пристига в Унгария и става духовник на престолонаследника принц Емерик. През 1030 година е назначен за първ епископ на Дженат. И след смъртта на крал Стефан започва езически бунт през 1046 година. По време на въстанието Гелер е заловен и според легендата е поставен бъч в общите с гвозди и търкален надолу по склоновете на днешния хълм Гелер, където умира, разбира се. И през 1083 е канонизиран за светец, очевидно, заедно с свети Стефан и принц Емерик, като първи унгарски светци. И да, на този хълм съответно е статуята, ето там, която виждаш в момента. Язически бунт, както казах. Да, това е историята на този човек. Трагично. Могли са просто да го убият. Това са направили. Защо било толкова болезнено? Практика това са направили. Ще ходим ли към градините? Значи е бил венецианец, а не генуезец, както аз си мисля. Как ти иде, бе? Горе-долу съм оцелил същината. Castle Museum. Мисля, че ще влизаме вътре. Това вероятно е и затворено по това време. Сега по тази стълбичка надолу и слизаме в градините. Освен ако не вземем асансьора. Ето го там. Свети Гелер. Вижда се между дърветата статуята. Няма да се качва на крепостта обаче. Ето ги градините долу. Това са горе споменатите градини на тук на замъка на комплекса. Тази инсталация миналия път май нямаше.
Явно се сменят нещата. Тук на този фонтан 2017 имаше на мястото на тези постаменти с изкуство, имаше такива като снимки, портрети на някакви военни герои. Ако правилно си спомням, и въобще на някакви такива важни фигури. Може би политически, не съм сигурен. А може всяка година да го сменят това. Какво показват тук? Като мраморни така изглеждат. Чудо си. И детайлите на стъклописа. Ще натъка да почекам жена им. И след това продължаваме. Вероятно отиваме от среща в Пеща, се поразходим малко по улиците. До след малко. Ето оттам идваме, там бяха градините, сега отиваме обратно към Пеща. Се поразходим малко. Минаваме пак покрай парламента. И отиваме си пазаруваме нещо за вечеря. Исках обаче да снимам минаването по точно този мост. От тези, по които се минава, това е най-готиният. Очевидно е доста популярен, както виждате, правят се
кифленски снимки там. Всеки има право да се забавлява както си иска. Но аз лично не бих се кесил върху тази конструкция. Тук е това, освен платно, очевидно и велоалея, има маркировка. Велосипедистите явно не трябва да карат тук, където ходят пешеходците, а трябва да се движат с трафика. Това също не бих правил, между другото, да карам тук, където минават и колите. Не ми изглежда много безопасно. Ако унгарците са калпави колкото българските шофьори, ще е проблем. Много далеч от парламента. Ето ги кейчетата, където спират тия лодки за разходка, които са разните натам заведения и така нататък. Вчера вечерта, като се разхождахме, имаше много такива корабчета, в които се чуеше музика и си плаваха там по реката и пък си стояха закотвени по тия кейчета. Очевидно действат като някакви барове.
Така, ще изчакам тук малко и ще видим къде се отправяме след това. То пича се го зарязали, са отишли в магазина и той сега бучи. Това е готино. Ще някакви цветяни. Гледай там най-горе гърбените балкони. Боже, това са като някакви пазители тия тотеми. Супер странно да сгради. Това да е бая голям, да ти кажа. Тролей. Тук? Това нали пак ще Астрония парк? Ма не, не. Беше? Нещо друго. Това е първото. Не бе, не е част от парка. Парка остана нататък. А това какво е сега? Да, не знаем ли какво търсим? Знам там. Там го намеря. Кръгче търся. А, ето го. Като количка ли? Луноход някакъв. Това е космонавт. Жестоко е.
Ено там, виж, у нас сграда не сме гледали. Ходим там. О, да. И после ще отидем към парламента, има едно. Да, бе, то е, отиваме до сградата и после забиваме наляво. Да. Само че, да е там. Люси, аванса. Мисля, че онази улица е онзи голям булевар, с който се Утре ще го проверим. Чудя се колко точно ниско трябва да падне осветеността, за да пусна Super Night мода. По принцип и в Токио беше осветено, ама камерата не се справяше. Все още е прекалено светло според мен за Super Night. Проба грешка. Чакай да изчакаме все пак. Колко интересно. Кое е? Изкъртената сграда? Да. Е. Deutsche Bank. Това няма светне май, скоро. Виж колко са празни улиците, колко е спокойно. Няма нищо, ако сме свободни. Ние тия трябва сме ги гледали предишния път. Тук сме се разхождали по този район. Това е друга тема, че нямаме спомен. Нямаме спомен. Тук не мога да пресечем така просто. В смисъл не, че не може. Няма никой, просто давай. Абе, някой ще ни изпляска за nema нищо, ама айде. Италианска църква. Ако правилно разчитам нещата. Унитарианска църква или нещо такова. Боже, съм такова нещо.
стоп. Еми, каквото стане, стане. Най-много съм предобрил половината кадри. Съм превключил без искам на този Super Night Mode. Сега го оставих на него да видя, че почва да намалява светлината, да видим какво се случва. Абе, докато изсвикна на тази камера, ще прецакам някакви видеа, това е ясно. Да. Опитвам. За какво ми е? Има стабилизация камерата някаква, да. Не знам точно каква е. На Super Night мода. Петък вечер е адски спокойно. Някой няма нищо такова. На моста Маргарет заради ремонта видях много хубаво. Ето тук пак някакви орнаменти. Много хубави сгради има тук в този град. Не случайно ми хареса. Не, това не е вълк. Пълна мечка бие. Ето пак Unicredit. Парламента ли? О, Боже! И тя се е разрушили по средата цялата. Ще запазят фасадата обаче. Да. Не знам, това с другата страна не го бях видяла. Да, явно. И къде е това до парламента? Дето го търсим. А какво е? И тук е Карл. Защо е тук на тази сграда точно? Я виж тук. Повече е много красиво.
Има и разрез вътре, какво има? Да, лека кръста, леле, жестоко. Даже има един полилей, който виси, да? Виж. Е така. Да. Е яко. Абе, я че ги... Може да се налага, може да е структурно нестабилна и те да се опитат да запазят само фасадата, другото да го изградят. Не знам. Не знаем каква е работата. Само те си знаят. Виж колко красиво. Здравето, която ни гледахме разликите. Да е там с конете отгоре. Парламента! Кога ще му пуснат лампите на парламента? Виж, много е интересно като шапка с крачета на жабка. Сега ще го търсим. Да. Долу покрай ръката някъде трябва. Да, виж как са постригали равно. Тук ако позволят да ходят, хората ще го изпотъпчат и ще завехне и ще стане мармалат. На къде сме? Към паметника някъде? Долу някъде се е паметника на ръката. Колко ни остават още такива? Това е и? Още една умряла катрица. Умряла катрица. Сериозно ли? Защо имат скулптура на умряла катрица? Ще повече за тези паметници. Как се казва, той да ги правят? Карлос Михаил Колодко. Михаил Колодко. Да. Това ми звучи руско. Михайло Колодко. Михайло Колодко. Това ми звучи руско. Ще бяха тия сега филипинци или китайци? Онази, дето излиза от телевизора на устата. Да, так му ще я да го кажа и аз. На цвят на лицето да изкара. Да ринг на живо. Да. Трябва да отидем долу при ръката. Значи пиците бяха натам, нали? Да,
Повечето тях не съм ги снимал. Ако искаш да отидем. Не, днес. Там е пешеходната от друга страна. Дай да пресечеме на нея. Добре, де. Тук поне не мога да цопнеш, както нататъка. Вчера видях, че тук е много готино. Ето още даринки има тук. Май с въжето. Моля? Това ли? Че петолъчка има даже. И той гледа до нас. И друга е на моста Маргарет. В парка, където е този с моста. Парка? Парка Значи. с моста, който е... А, Също се медния мост с човек, който гледаш някъде там по него. добре, отиваме това, виждаме го и спирам да снимам аз. То нататък няма какво вече. Там трябва да има къде да пресечем. Да, там има, да. Тръгнаха на разходка лодките й. Това. През деня нямаше много, но сега се раздвижиха. Не е ли това парк? Е тук. Не, То от другата страна на мост. на моста, на самия мост. Аз не ги усещам през моите подметки много. Аз ще спра тук, снимам и ще пусна там. Ето е пустата му умрела катерица.
която се оказа точно за този пич с кочето. Свъртиме да ги търсим. Мисля, че умелата катерица приключваме за деня. Най-трудното за намиране. Това е от тази вечер. Хайде, чао. Аз си ходим. На къде сме?